снахата Роза да заповеда. Не, днеска не, утре. Само химикалка има. Бележки няма. Значи, ако обичат родителите на Галя да заповедат, тук при нас. Значи, поздравите са от снахата и брата на Палео, Миро, за всички гости от Дългопол и всички останали. Бургоджийски кючек с поздраве с 500 евро. За родителите на булката, най-вече за младото семейство. Браво, благодарим. Okay. Още 500 и 1000 евро, 2000 лева от брата и булката на Палео. И Роза поздравява своя съпруг Мариам с песента Ах, Марине, Марине. Ми минор, колеги. Ах, Мариане, Мариане. Румба. Нас комента стоя. Ах, Марине, Марине, добре ти е така. Заради твоята глупост, Мариане, остана без пара. Ах, Мариане, Мариане, добре ти е така. Заради твоята глупост, Мариане, остана без пара. Хайде! $2000 лева от Мариан и Роза за младото семейство. Благодаря. Живи, здрави. И така, ако обичат братовчедите от дерманци да заповядат Кемал Сойдере, Пако Рабани и цялата компания. И така, започваме с Пако Рабани. Значи, трябва да направим така, че камерата да нас снима. Хубаво. Така. Много специален поздрав от Пако Рабани за своята съпруга Преслава. За Преслава специално с нейното име. Фадис. Втори номер. И така, колега, ще трябва помощ малко. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. И за Преслава, за съпругата на Пако Рабани, о най-баро, чаво, от Барбало, ай темо Пако, и
пристига на голяма пара от Пако Рабани из оркестра. За преслава криза няма никога, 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 никога. Трупа яко и не се спира, не се изморява, не се изморява. Опако, пако, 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 ще ви кача на капака. Деджанен ромале, Considilo amarro pa Corabani, ona i barvalo tarikati. За преслава криза няма никога, никога. Яша преслава, като тебе втора няма никъде. Едната е взела сърцето на Пако Рабани, а то единствено кристално, кристално. Бабе Пако Рабани, парите са ти в килограми. Обут барвало, обут зорало. Само ме пралеске, хей, за Пако Рабани. Парите само в килограми и за преслава. При нея криза никога няма, няма и да има. Яша, да, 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 че, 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 че. Хиляда до момента. И така, следващото поздравче. Пако Рабани поздравява всички гости, които са уважили неговия братовчет Палео. Също така поздрави за младото семейство, за младоженците, за техните деца, за своите братовчеди и за снахите. Няма проблеми. 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000 лева за Кемал Сойдере, оригинално. Също. Айде Кемал Сойдере! Оу! За Кемал Сойдере и за неговия Мерцедес ще си три. Джи от дерманци, момчетата с големите ланци, обарвале, озорале. Елате и ви на злата, черното, черното, черното. И за румен германеца, за техния по-малък брат, защото той е още по-богат. Айде румене, тук е гиля баба, само етри не праленге. Опако, о румене, ай амаро браке мо суедере. И президент 50 точки от Румен. Надарамо румене, che prala pala tutte, che prala pala tutte. Соло Румен поздравява за своите братя, за Мико и за Митко. Пенела о Румене не праленге, леле е Микоске, леле е Миткоске. О Кемал Сойдере,
корабани и няма като тя, няма и да има. Капена в туманекера, не праленца, ей, буцендило, и даравка ни каста, темерен мечаве. Ей, момиче, запази ми този сладък ми. Ще питам тук и там, и всякъде ще пипам, и няма да питам, защото yes, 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 yes. Y sale, hola baby, ¿quién pasa? Amigo, hombre, ¿dónde estás? ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? Come on, let's go. Haydi, yaşa. Stibidida, stibidida. Дай му ли го мъчи, бе, брат ми. Браво, Пако Рабани, 2000 лева от него, толкова от Господ повече. Бъдете живи здрави. Продължаваме с Румен, Брачеда, Баховица. От Румен за своята жена и своите деца, много специално за Яна, за Надя и за Габи специално. Добре. А, ще боря, ти ще пееш. Ай, пускай, също. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. За моята жена Яна, Яна, от любов по мен ходи винаги пияна. Казва Румен, казва Румен, само ме чаяке, хай, меном няке, ме кажи винава, Романе, бречаване. Яна една на света, на света, казва Румен, няма друга, неговото сърце. Яна е една и неговите деца, неговите принцески, да само живи здрави. О, амано. За двете сестрички, те са като малки сърнички, е дадешке живото, ямано. До момента 1000 и продължаваме. Следващият поздрав от Румен е специално за всички гости, без изключение. Не вече за Братовчеда, за неговата съпруга, за мъженците, да бъдат живи здрави и за неговите деца. 1100, 1200, 1300, 1400, 1500. Аре, един хубав кючек за булките да играят. Шукаримус в темпо. И утро ме поздрава продължава за всички братовчеди, за своите братя, за цялата фамилия. Яша, Яша.
1500, 1400. Ти приключи ли? Добре, от Румен 1500 лева, имаме спратени пари. 300 лева от неговите кръстници, Сарслинги. Трайко и Христина. Кючека да продължава. Живи здраве. Продължаваме с Кемал Свайдере. Колегата Алекси заповеда при нас. Рега, започва с сумата от 100 лева, 200, 300, 400, 500. Айде, Алекс, Асфарко. Мисля, че си вътре, та търся вътре. Ай! За Сашо боксера, за своя син специално, който е в Германия. За своята снаха. За жена си и дъщеря си. За кикбоксера специално. Ай! Кила баба и романен Сашовске Осойдене не скочаворо Ай, окема осойдене Поздрави Сашо боксиора Айде, Сашо, Сашо, Сашо Тум Таладум Сашо скодадоро Окема сойдене Сашо боксиора На Кемал сойдене сина Лескоро, бен-бенце Сашо, бен-бенце Цемо Германия Ти папарера 600, Сашо 700, 800, 900, 1000. Няма да има като теб. Няма да има като теб. По стъпките на баща си ходиш, Сашо. От малък до голям той те научил. Няма да има като теб. Няма да има като теб. Сашо боксиора с бебето. Кемал Сойдене му вика, ах на тати момчето. Кемале скочаворо, Кемал Сойдене, Сашо боксиора. 1100, 1200, 1300. Това са син и баща, кой ги не познава. Това са син и баща, кой ги не познава. Германия ги знае, България ги познава. От село Дерманци. И това са луди глави. Луди глави. Още една голема пара. 100 точки от Кемал Сойдене.
за своят син, за Сашо боксиора, за неговото БМВ и за малото семейство. Са направени! И за своята снахичка, за снахата Жулиета. Село фамилия Течелена, Течелена, Течелена. Опа корабани са снимиле. 1400, 1500. Са направени! Покажи как играе камериста. Айде, я са па корабани! Кемал Сойдере ги прави на дере, Кемал Сойдере ги прави на дере. Ево венца, кола венца, чуденца, брат венца. Кемал Сойдере, номер one, номер one. 1500 лева от Кемал Сойдере. Жив и здрав. Продължаваме. Михо Въртовчеда. €100, 200, 300, 400, 500 евро, 1000 лева от Михо. Поздравява своята жена. За сина си Синан боксера. И за Моника. И за всички братовчеди. И всички гости, без изключение. Един кючек за Синан боксера. Том жената снима отстрани. И пари. Михо. О, Михо! Михо прави пари. Жената снима отстрани. Михо прави си яко пари. Жената снима отстрани. Михо прави си пари. И малкия боксиора с ножи си ланеца. Това си ризата му черно-бяла. Ой, ната ти силата. За Синан боксера. Абе, той атракция прави Синанчо. Ай, гинаба ме чамеше. Ай, и Синанчоске. Sarkenel, perigasa. Sarkenela, pedadizo. Tempo малко, за малкия, за малкия. Няма като него! Само браварите стигат 50 точки. От Чичото Румен. От Чичото Румен за племенника Синан боксиора. 50 точки. Оу! Дай бе! Браво. Продължаваме със следващите гости. Тако. Подарява сумата от 300 лева. 100, 200, 300. Поздрави за Братовчеда, за неговата съпруга, за всички гости. Най-вече за брат си Румен Германица и Михо Боса. Някаква песен на Алекси.
Айде. Да пак. За тримата братя, за Румен Боса. Румен Германеца. Мико Боса. И за Митко Боса. И за братчетите. Няма предатели, само приятели са на гости. Добре дошли, приятели мои, заповядайте. 100 дава, 300 получава, ръка която дава. Отвори си душата, поздрави сватбата. Самре раминг, самре пралинг, самре раминг, самре пралинг, самре раминг, самре пралинг, самре раминг, самре... Всички сме гости на този свят, беден и богат. Парите днес ги имаме, утре ги нямаме. Така е, брат ми, живота, така и скората. Днес си тук, утре не, за това живе. Всички сме гости на този свят, беден и богат. Парите днес ги имаме, утре ги нямаме. Така е, брат ми, живота, така и скората. Днес си тук, утре не, за това живе. Самре роминг, самре пралинг, самре роминг, самре пралинг, де-де-де-дам, та-да-да-дам. Браво, благодариме на братовчедите. Ако обичат гостите от Тетевен да заповедат. Дъщерята на братовчетката и зетя. Дъщерята на Павлин и зетя. Да бе, това е неговата дъщеря. Това е зетя. Анди. Рига подаряват сумата от 500 лева. Поздрави за моето семейство и всички гости. Да бъдат живи, здрави. Приготви двойка, ла минор. Мангавато, обичам те. От любов побъркваш ме и на друг не давам те. Пускай, брат ми. Мангавато, обичам те. От любов побъркваш ме и на друг не давам те. Мангавато, ти открадна ми сърцето, бие за тебе проклето. Любовта си ми дари, на щастлив ме направи, моето пътече си ти. с тебе ми е сладко, целува страстно и опасно, като бомбонче се разтъпям, доближа ли се до теб. С тебе ми е сладко, целува страстно и опасно, като бомбонче се разтъпям, доближа ли се до теб. Екшелела, Яша, яша. Ами, яша, яша, За Тетевен специално!
Пробвай да живееш ти без мен. Няма как стане това работа. Евала, ако издържиш и ден. Така става. Аз познавам те най-добре. Не, живея мила в твоето сърце. Аз познавам те най-добре. Живея мила в твоето сърце. Ако ме обичаш, да е от сърце. От сърце. Ако ме изгубиш, губи златно момче. Но няма аз да го позволя. За ръката хвани ме, любов, целуни ме. Браво на зетя и дъщерята на Палю. 500 лева от тях. Живи здрави. Продължаваме. Маргарит и Ива подаряват сумата от 400 лева. Поздравяват младото семейство. За въртовчеда Валю. Един кючек да станат да го изиграят. Чек, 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 чек. И за видео Кеман Сойдере. Ей! Видео Кеман Сойдере. Нова професия. Телефона. О! Браво! Ганчо, приятели на младото семейство. Ганчо от Ямбол, приятели на младото семейство. Няма проблеми. Нека да вземем вътре, каквото имате, я даваме. Подаряваме тя напърво. Добър вечер. Поздрави за младото семейство, да са живи здрави. За оркестъра. 50. Евала, брат. Няма проблеми. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева, скъпи гости. Поздрав само за Кристиян. Само за Кристиян. Добре. 9. За Кристиян. Хайде, Кристияне! Аха. Да, изкачам. О, барвано. Ей! Айде, айде! Я сабе, я сабе! Още, майко! Yes, baby! О, бебе! Айде, Кристияни! 1000 лева жив Абе, здрав. брат ми! О, айде. Хармония. И да имаме изпратени пари от... И да имаме изпратени пари от Германия.
зетия Тони, сестрата Майя, сумата от 1000 лева, бъдете живи здрави. Един кючек за германците. Само за Тони, германеца и за сестрата Майя. Благодари. Рега от Германия спратени пари. Племенника Гиго праща сумата от 400 евро. Жив здрав. Чека да продължава за племенника Гиго. Благодари. И сега имаме още изпратени пари от Краси от Угърчин. Сумата от 300 лева изпратени пари имаме. Кючека да продължава. От Хани имаме 100 евро изпратени пари. Град Луковит. Георги Пенчев 200, Златна Панега. Краси от Угърчин 100 лева. Един кючек за тях специално. Дядото и бабата, ако обичат да заповедат при нас на дансинга. Баба Санка и дядо Паруш. Добър вечер. Урда бурда. Започва с сумата от 100 лева, 200, 300, 400, 500 лева от бабата и дядото. Живи здрави. Има и подаръци. Подаръци за малката принцеса Красимира от бабата.
Младичко право. И сега един кючек забавяте за дядото. Браво! Сега братчето на булката Валентин. Добър вечер. Подарява сумата от 200 лева. Има подарък за малката принцеса. Златни обици. Да се ги носи със здраве. Соманги. Браво! Баджанака и балдъзата. Така, братовчетките са по-наблизо от 100 лева и подаръци от Войчото и Лелята. Живи, здрави! Един кючек, да продължава кючека. Лелята на булката подарява сумата от 100 лева. Живи, здрава! Кючека да продължава за лелята. И сега баджанака и балдъзата. От Деса и Милен, които си тръгнаха по технически причини. Има подаръци. Златни обици за малката рожденничка Красимира и и 100 лева от Деса и нейния съпруг и подаръци. Това вече е от баджанака и балдъзата. За булката има златен пръстен. Да си го носи здраве. И за баджанака има златен пръстен.
За оркестъра няма ли по един пръст? Живи здрави! Бъргоджийски качек. Браво, продължаваме с Баджанака. Браво за Баджанака. Браво за Баджанака. Е така само, че да те снима камерата. Подарява сумата от 400 лева златни пръстени. Общо 1000 лева стават от Баджанака и Бълдъцата. Живи здрави! Айде му право, вари до него. Браво! И сега, останаха ли гости, които... Добре. Секунда само, не бързи. Има още хора, дет не си дадоха подаръците. Понеже сме ти първи братовчеди, ето от моя 100 лева. Живи здрави! И от мен 100 лева. Поздрави от нас за вас. Благодаря ти. Айде, колеги, свирете за нас един хубав бичък и за маното семейство! Яша! Айде, за Палю и за Галя и за малката принцеса! И пари за оркестъра! Яша! Ето още една пара, брат ми, за оркестъра! Стото! Че! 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 За малко семейство и за принцесата. Благодари! Благодари! Абе, ракията си говори думата. Ами ако е уискито? Там не сме вече. И така, сега пристигат поздравите от Павлин и неговата съпруга за кръстниците. Да са живи и здрави. За техните родители Рашко, мой братовчет. За чичовците, лелите, братята, сестрите, за цялата фамилия специално. И за всички гости, които са уважили младоженците, без изключение, Яша! Яша, Валенце!
И също така поздраве от Пало за своя приятел Ганчо, който го е уважил от Ямбол. Айде, Ямбол! Няма да пиеш ли? Още напана за кларнетиста, Валето. Kavazur'una geldim. Çupi korneta. И от два корабани 50 точки за оркестъра. Хайде най-оригиналното соло за цялата година компания! Яша Леманде! Шоу! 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 Яса! Яса! Аха! И така, говорим на оркестъра.
Ако обича моя брат Алекси. Се. Тудуп. И така, Пеци Тариката поздравява специално Павлин Борисов, положенеца, кръстника, Валю Дънгия, Кемал Сайдере, за брат му Пако Рабани, прави всички на Дармони, за Румен, за Минджара, Гого Минджара. Това е най-важният Минджара. За бурето. И за кръстниците на Валю и на всичките кръстници. Всички нека да бъдат поздравени от Пеци Тариката. Сол минор, колеги. Всички говорят за Пеци да си спорят, че пари си има, кара лимузина. Живи здрав, брат! Колата е AMG 6-3. Пеци Тариката, Паварел Германия. 50 точки от Пеци Тариката. Но парата знай обича само смелия човек. Пеци това го уме и гледа все нагоре и напред. Но парата знай обича само смелия човек. Само барабани! Само за най-силните момчета. Угърчин, Дерманци, Панега. Поздрав от Пеци Тариката с 6-3 AMG. Всички говорят за Пеци да си спорят. Соно. Който не чу за Пеци Тариката, сега ще слуша и чува. Кой е той? Жена му е до него ден и нощ и сутринта, даже прави му кафето, брои му парата. Но парата знай обича само смелия човек. Пеци това го уме и гледа се над. Но парата знай обича само смелия човек. Пеци това го уме, гледа се над. Хайде Пеци са AMG 6-3. Момчето от Угърчин 6-3. И това е Пеци, Пеци Тариката. Тариката, хей, на махалата. Пеци Тариката поздравява Пако Рабани, Кемал Сайдере, всички приятели, германци, Германия, Угърчин. Айде, Герано, Златна Панега. Соло-барабани, Кемал Сайдере поздравява всички боксиори на Германия. Бокс, леви, 10, бокс,
бокс, лев, десен, бокс, бокс, лев, десен, бокс, бокс, лев, десен. Соло бравани! Аки пенела печи, ако има някой срещу нас и да тича, кай не шанс, няма шанс, няма шанс, защото тук съм момче, от Германия и това е печита риката, Кемал Сойдере и неговия брат Пако Рабани, прави всичко на дърмани, прави грабани. Айде яса. Хей! Бабата, живи здраве, момчета. Това комшията ли беше, брат? Помня го. Нали се пекохме на плажа в Слънчев бряг, двамата. Верно ли бе? Чакай, честно, той ме познал, обаче санираха моя блок. И аз бе, що не се обади по-рано, бе, брат? Абе, трябваше да се обадиш по-рано. Живи здрав, мой брат. Ева. Обаче имате един олук, който ме дразни, когато вали и на ламарината пада дъжда. И прави дзънгрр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 rрррrрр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 рrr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 r
Айде, живи и здрави! Така, няма проблем, брат. От комшията специално лично поздравява малката. Ай, ай, ай. Aquela Julia, Hani amaro životim, aquela Julia, Hani amare puste pare, aquela Julia, Hani amaro životim, aquela Julia, Hani amare pare. Soy Ganen, amen de den. O parejan. Soy Ganen, amen de den. O parejan. Amane chavrasi number one. Sarine kurvenge, oh, сарти ги в калачина, бе, яша. Момичета, извинявайте. Яша. Само внимание от мене, извинявам се към всички момичета. Sarine kurvenge, te halen, oh, babarin di Germania, babarin Bulgaria. Поздрави от Кемал Сойдене, от печите риката, от Валю високия, дългия не, айде. От Гого Минджана, а векате ме, да, Бако Рабани, прави на дървани, ча, ча, ча. И Румен Германеца, от неговата ръка една пара пристига. И поздравява цялата банда, германската банда от Румен Германеца. Тугудан, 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 тугудан. Соу. Стоп! Утре за Германия, мила, заминава. И я кажи ми, мила моя, с какво да те закара. Утре за Германия, мила моя, аз заминавам. Я кажи ми, мила моя, с какво да те закарам? С S-класата ли? Още 50 точки от Румен
Германица! Чаду, чаду, чад. Тук само момчетата, никой не може да направи. Какво не може да направи? Никой нищо не може да направи срещу тях. Защото те са номер едно. Защото те са номер едно. И така са на барабани. 100 точки пристигат от Пако Рабани. Поздрави за своите всички братя. И казва: на 8 октомври ще се развържем. 8 октомври. Са на барабани. На Пако Рабани сватбата. Кемал Сойдене ще се докаже как се хвърлят пари. Валят пари на 8 октомври. Валят ще пари на 8 октомври. Ще валят пари на 8 октомври. На сватбата на Пако Рабани. Брат ми, слона барабани, трябва да направим една снимка с тебе, е така просто. Вземи, брат, с повече, трябва да дигнем тарифата, не с 50. Трябва да правим една снимка с 100! Ай, брат. Сменя снимката, вече се останаха. Ай, дай снимка, брат, моля те. Вземи, брат, вземи. Айде. От тук ще направим фотото. Това само за снимка, не за камерата. Така. И когато всичките сме заедно, Саври, Текелен, Акана, може да, айде една снимка заедно. Фамилиарна снимка, бандата на Германия. Айде всичките, Сарине Балан, Яша и Пако Рабани показва, че дига тарифата от 50 на 100 точки. Вземи, брата, така, кажи, вземи. Яша, хо. Яша, брати! И когато са тука, няма да има скука. И това са момчетата от Дерманци, Угърчин, Панега, а към Панега квартал на богатите. Да не ви говоря за Баховица, те са още най-по-лудите. Те ме раби. Една кръв тече. Та-да. Пусти, майко, пусти. Завди конавел. Саврине. Румен Германец поздравява своите 11 братя. 10 момчета, по-точно и едно момиче. 10 нападателя и една вратарка. Няма такава фамилия, като ловешката от Баховица. Да не говорим за чичовците и братовчетите. Първи братовчети 80, втори братовчети 230, трети братовчети 480, а пък четвърти братовчети женим се. Не бе, шегува се, от втори се жени. Соло-барабани. Вожда на ромите Мустафа Джамбаза. Вожда на ромите Мустафа Гугалия Барбалия
Bulgarия. Мустафа, Мустафа, Бахтания и цяло фамилия. И така, от мороженица 100 евро точки пристигат специално за Мустафа Вожда. За Вожда Мустафа. Вожда на ромите. Мустафа, Мустафа, Bulgarия. Мустафа, Мустафа, Барбания. От Жабази ело венго, еграсторенго. Амнице моя Европа, е бари грастица. Кибари Холандия, и грасторен и гярела. Минор, брат, не така. За чакмаците! Е чакмакоренчи! Соло барабани! И така! Едно време всички цигани имаха по един кон, два. Сега в AMG-то по 600 коня! Яса! Чу! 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 Айде, Содиес! И така! Ето, аз казах ли, брат, за какво стана въпрос? Едно време по един-два коня всеки имаше, сега на Кемал. Кемал разполага с 612 коня AMG-то. Ден, модерната двойка. Чу, ча, чу, ча, ти. Точно, айде. Темпо. А, така. 612 коня! Кемал Сойде Мерцедес. 612 AMG 612 AMG коня! 600 Златен часовник на ръката, AMG му е колата. Life is life всеки ден, пръска пари нощите. Златен часовник на ръката, AMG му е колата. Life is life всеки ден, пръска пари нощите. Кемал, Сайдере. Кемал, Сайдере. Пако Рабани. Румен германеца. Ако си съберат конете, кой ще излезе срещу тях? Кажете ми, бе. 612 и 680 плюс 500. Кай не шанс. Хайде! Започва да ми писва от душмани. Започва да ми писва от душманите. Елате ми на парите и на жените. Румен германец се казва,
когато Пако Рабани и Кемал Сойдере. Румен Германеца казва, когато Пако Рабани и Кемал Сойдере са зад гърба ми, никой не може да ни бутне. Копче, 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 не може да ни каже Яншаве! За нас парите не са от значение, жените ги уважаваме. 50 точки от Румен Германеца. И за Михо Боса, и за Митко Боса, за своите братя от Румен Германеца. Бабарини Германия, бей! Бабар Германия, Германи. Кой ще плаща сметката сега? Нали Павлин Борисов е тук сега? Яко плаща, а така, силен си в това. Кой ще плаща сметката сега? Павлин Борисов е тук сега. Яко плаща, а така, силен си в това. Цак, цак, Павлин, рак, цак, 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 Кемал Сойдере. Румен Германеца е тука, Пако Рабани прави. Душмани, душмани, стига ни завиждайте. Душмани, душмани, стига ни опреквайте. Душмани, душмани, стига ни завиждайте. Душмани, душмани, стига ни опреквайте. Ако започнем всичките да ви покажем как се плаща, как се цак, цак, цак.